всяко семейство с едно, две, три или повече деца трябва да си има правила. И аз сега видях една двойка в Инстаграм, как тя споделя техните правила и си казах, значи това е страхотна идея. Ще се опитам да бъда полезна и ще ви дам няколко проверени и работещи правила. Направила съм си списък. Всички игри задължително завършват с плач. Може да разчитате на това. Децата задължително не трябва да харесат това, което има за вечеря. Никога, ама никога не улучваме коша за пране. Дрехите могат да бъдат отстрани на коша, до коша, в хола, в банята, в коридора, някъде, но никога в коша за пране. Няма смисъл. Ако детето има нужда от нещо, то никога не пита баща си. Трябва да го подмине, без да му обръща никакво внимание и да отиде при мен, която в този момент, да речем, готвя, нещо правя, да ме попита. Мен. Следващото ми е много любимо и то е категорично всяка вечер. Дойде ли момент за миене на зъби, този момент трябва да бъде посрещнат с шок, ужас, отрицание, викове, бягане. Никога не трябва да спира да изненадва и то много неприятно. В нашата къща винаги задължително се говори на висок глас. Още от сутринта започваме, не нещо вечер. Значи от сутринта се започва с подвикване, с привикване. Така е. Още едно правило ще ви споделя и то е свързано с бананите. В къщата, когато купим банани, ако купим повече от 5-6 банана, те изобщо не се докосват, не се пипват, докато не станат кафяви черни, не трябва да ги изхвърляме накрая. Но, в случай, че купиш 3-4 банана, тия банани изчезват на втората секунда. Моментално се недоволства, че няма достатъчно банани в къщата. Аз имам още правила, които са достатъчни за още 2 или 3 части, обаче давайте и вашите. Тук в коментари ще направим една цяла поредица. Да помогнем, да. Това е. Айде, приятен ден!